Ние по ваш сигнал, вчера в рубриката Аз репортера ви показахме състоянието на път край Лом, за който се плащат винетки. Състоянието никак не беше добро, може би си го спомнете. В същото време шофьорите, като Светлана Борисова, която ни изпрати това видео, за което благодарим, са принудени да заобикалят или да внимават за дупките. Те, виждате, буквално са навсякъде. Правим сега проверка на място. Толкова лошо ли изглежда тази отсечка и сега Рени Христова е на мястото. Рени, здравей! Здравей, Злати, като човек от Север Запада, който е свикнал на много лоши пътища, съвсем спокойно мога да определя пътя Лом-Комщица като потресаваш. Тук дупките са толкова много, че съвсем спокойно всеки жител на Комощица или да кажем част от жителите на Лом, може да кръсти дупка на негово си име, както наскоро се появи дупката на Гошо. Това е кметът на Лом, от когото зависи този път да изглежда по-нормално за преминаване. Това сега не е възможно. Той е осеян с остатъци от катастрофирали автомобили. Ето това са остатъци от съвсем наскоро катастрофирал автомобил. Много от хората тук пътуват от Лом до Комощица, където има мелница, и от Комощица до Лом по работа. Някои минават по няколко пъти на ден, но щетите за това преминаване са огромни. Да. Какви са за вас щетите? Това е нещо страшно. Значи не може да се разминат две коли. Когато се разминават, едната винаги е отраскана. То няма банкет. Погледайте, снимайте го, няма банкет отстрани, няма къде да се отбие колата. Пътят толкова стеснен от тия храсти. А за дупките да не говорим. Страшно, ужас е. Някой тук предложи да се откупи този участък от около километър и нещо от вас, да си платите ремонта и да взимате за него такси. То за него не се плаща винетка, но за да стигнете до Лом и да се върнете, ви трябва винетка. Да, разбира се. Искате ли така да го направите, абсолютно, както вие предложихте? Абсолютно. Значи, ние нямаме никакъв превоз. Трябва да правим нещо, защото тук е страшна работа. Няма такъв път. Действително, действително няма. Кмета доктор Георги Гаврилов, последното частично изкърпване на тази отсечка, за която носи отговорност община Лом, е правено преди 7 години при предишния кмет. 2 години и 2 седмици преди това ние бяхме на същия път, по същия повод, с същите хора и нищо не е мръднало. Филмът е същия, картината е много по-ужасна. Как ще отговорим сега на тези хора? Ами, те хората са абсолютно прави, когато има такъв път. Те хората по принцип винаги са прави. Сега, ако трябва да съм честен, последният ремонт на този път беше в долния участък, който беше преди 2 години. Ние поискахме от МРРБ като приоритет асфалтирането на този път и за наша голяма радост на 1 август 2022 година с постановление на Министерския съвет и беше одобрено това искане като средство. За каква стойност? 4 милиона 100 хиляди и 37 лева, мисля, че. И какво се случи, кмете? Случи се, че 2 месеца по-късно, 30 септември, правителството на господин Донев, в частност господин Шишков, отмени това постановление и се спря финансирането. Ние продължихме с надеждата, че ще бъде осигурено финансиране, дори изиграхме процедура под условия за избор на изпълнител. От моя страна, този път от преди 1 година е изготвен първо идеен, след това технически проект, който е платен от общината, има абсолютно всички съгласувки, както и разрешение за строеж. Добре, нека тук, така, няма финансиране, но нека тук да кажем какво отговориха от Министерство на регионалното развитие и благоустройството, а именно, че заради многото постъпили предложения от общините за финансиране на проекти воден цикъл и пътища, са избрани за община Лом авариен ремонт на тръбопровод на помпена станция Добри дол. Тоест, оказва се, че този път не е даден като приоритетен, затова не е бил финансиран. Как ще отговорите на МРРБ? Веднага. Този път е първи приоритет. Втори приоритет беше един водопровод за 6 милиона и трети водопровод беше този водопровод, който ни е даден, който е само 236 хиляди лева. Още от с този път и предния водопровод бяха отрезани 11 милиона лева. Добре, и сега какво? Пак няма финансиране. Какво правим с този път най-накрая? Ами да помолим министър Шишков да ни отпусне абсолютно някакви средства. Ние сме готови да ги приемем, защото имаме готовност и като проектиране, имаме готовност и като избор на изпълнител и чакаме финансирането. Другия вариант е следния.
който аз ще го направя тази година. Ще си спра асфалтирането на пътища в община Лом, говорим и вътрешни улици, за да отделя средства, ако не се отпуснат тези средства, които са за цялостно асфалтиране, за частичен ремонт. Добре, в крайна сметка чухте, уважаеми жители на Лом и Комощица, това е поредното обещание за поредното изкърпване, ако не се намерят пари за основен ремонт. Поредното обещание за този път и той остава във все по-окаяно състояние. Знам, че народът в Северозападна България е доста измъчен. Знам, че аз... Особено пък в община Лом, кмета. Да, особено в община Лом. А този път по принцип е направен 1971 година и никога не е ремонтиран цялостно. Той е само кърпен. Ми, да. Това са всички пътища в Северозападна България. То не е... Добре. Това е положението, уважаеми колеги. Пътят остава в това състояние за неизвестно... Кога? Рени, благодаря ти. Надяваме се тези обезверени хора да имат лъч надежда, защото си мисля, че всички, които там са се събрали, са поистрадали доста. Тях трябва да ги умножим по много. Хората, които са минавали оттам и буквално са имали болки в мускулите, стискайки волана по този неравен участък, път, който разбрахте, никога не е ремонтиран, а просто е кърпен. Следим тази тема, както и другите важни. Не сменяйте канала. След 9 предстои едно великолепно интервю и първа телевизионна премиера на новия клип на Влади Ампов Графа, в който е използван изкуствен интелект и магията на българските народни гласове и на мистерията на българските гласове. Останете с нас, за да разберете.